Уважаеми зрители, добър ден от столичната ASICS Арена, откъдето в следващите 3 дни общо ще проследим за вас най-големия турнир по таеквондо с ранг G3 за Купата на президента. Над 2000 таеквондисти взимат участие в 10-то издание на най-големия турнир по таеквондо в света от 16 до 19. Нашата столица има привилегията да бъде домакин. За първи път България е домакин на най-големия турнир в таеквондо. Днес удоволствието, надявам се, да коментира с мен ще има Йордан Господинов от Таеквондо клуб Турба, на когото казвам добре дошъл в нашия ефир. Здравейте! Турнирът вече беше открит с официална церемония. Ще покажем кадри от това събитие, след което ще преминем и конкретно към битките, които предстоят. Редица известни личности и хора от света на спорта, а и не само, присъстваха на официалното откриване на турнира. Вице-премиерът Атанас Зафиров откри най-големия турнир след двубойните изкуства. Той заяви, че е щастлив да е част от откриването на най-големия турнир в света. Зафиров поздрави и Българската федерация по таеквондо. А ако не знаете, по повод 30-та годишнина от нейното създаване, доколкото знам, би трябвало тази вечер да има официална гала вечеря, на която ще бъде отбелязана и тази годишнина. Над 2000 състезатели от цял свят ще вземат участие в първия по рода си турнир за Купата на президента в България. За съжаление, голямата звезда на българското таеквондо, бронзовата медалистка от игрите в Париж, Кимия Ализаде, ще пропусне турнира заради травма. Кимия участва преди месец на турнира за Купата на президента на Етиопия. Нашата бронзова медалистка стигна до битката за златото, но в битката за златото получи контузия и се наложи да се откаже и така остана с сребърен медал. Предполагам, че тази контузия е повлияла и почти месец по-късно тя още да не е възстановена. Това, което каза днес след официалното откриване Кимия, бе, че здравето е по-важно, трябва да се настрои така, че да владее тялото си, да е здрава, за да постига още успехи. Между другото, това сподели и президентът на Народната федерация Слави Бинев, който заяви, че здравето е преди всичко и за това няма да се рискуват доста от нашите най-добри национални състезатели, които няма да вземат участие в този турнир, за да могат да се възстановят. Осем финални битки ще излъчи БНТ3 за вас, които трябва всеки момент да започнат. Трябва да споделим, че от проведените двубои до сега България вече има 2 завоювани бронзови медала и 2 таеквондисти, които ще играят на финал битка за златото. Значи, какво можем да кажем за това до тук? Ами, като цяло това е един от най-силните турнири не само в Европа, така че самите постижения да достигнеш до медала с страхотния вече 2 финала са нещо феноменално. За нас ние се гордеем с тези наши представители, така че им стискаме палци наистина те да завоюват и златото, което реално заслужават с достигането си до тук. Имаше твои състезатели по-рано на преварата днес? Да, имах двама състезатели от моят отбор, спечелиха първите си матчове, за жалост отстъпиха във вторите, не можаха да стигнат до медалите. Надявам се опита да е бил важен за тях и тук нататък следващия път да се представим още по-добре. А вече за първия финал, който ще излъчим в нашия ефир, се подготвя и българката Ерика Карабелева, която ще има за съперничка
финландката Инари Сусилото. Интересно е, че тук първата в схемата, нашата състезателка, ще спори за златото с втората в схемата от поставените от Финландия. В синьо трябва да бъде Ерика, а Инари от Финландия в червено. Желаем успех на нашето момиче. Традиционната проверка на екипировката, след което, ако всичко е наред, битката за златото трябва да започне. Още нещо трябва да споделим, че с провеждането на Купата на президента тук в София, България, Родната федерация по таеквондо поставя рекорд за Европа по най-голям брой участници и ще заеме второто място, достойно второ място след само един друг турнир, който е организиран в Съединените американски щати. Така че това е още една гордост за родното таеквондо. Начало на битката за Ерика. Да видим. Ерика е достатъчно опитен състезател. Тя винаги е спокойна, така че смятам, че трябва да се справи с този противник. Миналата година тя завоюва пето място на световното първенство. Наистина е един от най-талантливите млади състезатели на България. Започва предпазливо, обаче прави впечатление. Не бърза. Смятам, че разучава за секунди просто да разбере играта на противничката ни. За момента водим с удар в когото, 3 точки за Ерика. Успя да изчака момента и нанесе удар по каската, което донесе 3 точки. Добре се отбранява и за сега. Още 2 точки за Ерика. Удар в когото, в жилетката. Спокойна игра за Ерика. Води мача. Но трябва да е внимателно, защото ето сега получи удар. Таеквондото е спорт, в който сме се убедили, че особено финалните 10, че и 5-3 секунди буквално са страшно много време, в което могат да последват на много размяна на удари, но страхотен удар накрая в каската. 10 на 3 за сега. Страхотна Ерика си взе с лекота първия рунд. Както виждаме, дори не е изтощена. Държа да отбележа, че Ерика не загуби нито един рунд до финала, така че наистина нейната класа е много голяма. Вярваме много в нейното светло бъдеще като национал не само на юноши, ами и на жени до година. Добре се развива до тук първата битка за родните таеквондисти. Трябва да е внимателна, трябва да е спокойна, да изчаква своите моменти. Предполагам, че тук финландката ще получи указание да бъде по-агресивна във втората част, защото изоставането е факт. Видяхме и треньора в случая в ъгъла на Ерика, Венцислав Соколов. Това е човека, с когото коментирахме бронзовия медал на Тимия от Олимпийските игри в Париж. С него ще има възможност да остави събрани да коментираме тук от коментаторско място. Начало и на втората част. Доста по-агресивно стартира финландката. Но Ерика... Страхотен отговор на Ерика. Отново 3 точки, попадна удара в каската и сега трябва
да внимава, размениха се удари по 2 точки. Точки, успява отново да контролира срещата от първите секунди. Всъщност, първоначално казах, че е предпазлива, но това, което виждам, всъщност тя не е предпазлива. Тя много премена състезател. Допуснат от още 2 точки, но за сега се отбранява добре. 8-4 и тук допусна още 8-6. 2 точки. Трябва да внимава. Успява да държи края на полето, без да излиза, без да получава излишни наказания. Тук за жалост ще получи наказание. Стъпи отвън този път, да. 15 секунди. Да, много важни секунди. Нови 2 точки. Тук успя да се предпази между другото отдолу в каската. Трябва да задържи тази преднина, след като спечели първата част. Отново, браво на Ерика. Страхотна. Тук ще получи отново наказателна точка, според мен. Излезе. След времето беше. Но така, след времето няма да получи точка. Златен медал за нашето момиче. Страхотна. След бронзовите медали, които завоювахме вече на Анди Владимиров. И сега имаме и злато. Първо злато за България. Браво на Ерика. Абсолютно заслужено, пак казвам, без загубен рунд Ерика спечели златния медал на този тежък турнир, така че се гордеем с нейния успех. Ще направим някакъв опит да видим дали нашият репортер днес, Бюлент Мимунов, ще успее да разговаря с първата златна медалистка от 10-то издание на турнира за Купата на президента тук в София. Така че да поздравим Ерика Карабелева за този страхотен успех. Злато за България. Първо злато от Добре започнахме нашето излъчване днес с страхотна победа и с злато. Нещо, което между другото президентът Слави Гинев каза, че очаквам победи, очаквам и медали. Предполагам, че той ще е един от най-радостните хора тук в ASICS Arena. Всички се радваме за успех на Ерика и на всеки един от отбора ни. След 10 секунди виждам, че Ерика Карабелева ще е до нашия репортер Бюлент Мимунов и ще разберем първите мисли, чувства и емоции след спечеленото злато за България. Така че да чуем какво ще каже Ерика Карабелева. Честито, браво, страхотна победа в финала с 2-0. Как се чувства след този успех и златния медал? Ами, много добре се чувствам. Цяла година полагам супер много усилия да взимам златни медали. И този медал го взимам последно преди да изляза малко почивка, което много се радвам. Срещу втората поставена беше в твоята категория. Как подходи? Какъв беше първоначалният ти подход? Защото отстрани изглеждаше си малко по-предпазлива, по-умерена в това, което правиш. Ами, това не ми е първата среща с това момиче. Играли сме миналата година. И вече като знам горе-долу каква е играта, оттам структурирам плана си за игра. Какви са от тук насетне плановете? Ти имаше натоварена година, но сега казваш почивка след това? Много малко почивка, една седмица и след това продължаваме работата в залата. Следващото голямо състезание е младежки олимпийски фестивал, който ще се проведе в Скопие. Как ти се струва цялата организация? Най-голямо състезание в света, много таеквондисти, сериозна конкуренция. Как виждаш всичко това и къде се нареждаме ние с оглед на резултатите, които постигаме? Определено резултатите, които постигаме, ни поставят на много високо място в Европа и в света. Не само аз и моите съотборници на всяко състезание международно взимаме призови места, така че мисля, че сме доста показателни за какво може България да представи. Благодаря ти и желая успех. Росен, отново към теб. Благодарим на Бюлент. Още веднъж поздравления за Ерика Карабелева, която спечели златото. Ние сега се насочваме към втория финал, който ще имате възможност да проследите. Това е за
юноши категория до 78 кг. Тук има много сериозна битка. Данчо, предстои Карл Марянович от Харватия срещу Азера Елиан Алиев. Да споменем, че нашият състезател Анди Владимиров всъщност загуби именно от най-добрият състезател в тази категория от Азербайджан и остана с бронзов медал, така че много здрава битка ни очаква между Харватия и Азербайджан. Така е, азербайджанец наистина е много класен състезател. Анди даде всичко от себе си, въпреки това не успяхме да го победим. Сега ще видим докъде ще стигне той, дали ще стане шампион в категорията. Да, азерът е по-висок, с по-висок кръст, изглежда с по-дълги долни крайници, което е изключително важно в таеквондото. Така е. Голямо преимущество е наистина височината и ръста винаги е в плюс в нашия спорт. Така е, но и харватската школа определено е на топ ниво, така че ни очаква една много здрава битка между Карл Марянович и Елиан Алиев. Марянович от Харватия ще бъде в синьо, а азерът Алиев в червено. Ето го Карл Марянович. Изглежда по-здраво момче, но ръста му е по-нисък случая спрямо неговият опонент от Азербайджан. Ще е интересна битка със сигурност. Очакваме с нетърпение. Тежките категории винаги са много интересни. Всяка грешка може да се накаже с един много тежък удар, така че тези категории винаги са много завързани битките. Бърз поздрав, поставяне на каските и начало на срещата. Още веднъж втори финал, категория юноши до 78 кг. Минута и половина е времето в двете части. С толкова разполагат двамата състезатели да покажат своите умения и класа. Удар в жилетката, който този път не беше отчетен за харватина. Има значение и колко силно се ударя, но тук Алиев отвърна много технично с удара в каската и бързо натрупа актив от 5 точки. Страхотно движение на спредния крак на Алиев, наистина доста бърз за килограмите си, за ръста си, впечатляващо за един 16-17 годишен младеж. Падане тук на Алиев, който ще му коства наказание и точка за харватина. Но пък се спаси от 3 точки и удар в каската, така че струваше се. Да. Определено показва азербайджанеца, че е по-класен състезател и не случайно това е топ състезателя в тази категория. Смятам, че успее да респектира още в първите секунди своя противник, който така малко спрял стрема на харватина. И тук успя нови 2 точки. Удар с завъртане, който не успя да пласира. Алиев обаче успя да пласира нови 2 точки, така че увеличи преднината си и още 2. Просто е по-техничния и просто знае кога да натисне, за да има тайминга, има техниката, усеща момента наистина точно кога да посегне и да отбележи точката. Треньора му дава на път да се успокои, така че явно вече са спокойни, че спечелват рунда. 15 секунди до края. Опит за техника с завъртане, която не успе да пласира харватина. Нов опит. Сега ще последва наказание за харватския състезател за докосване на земята. Определено много по-спокоен, много по-уверен е азерът и това си личи. Нищо излишно няма в движенията му. Нищо излишно, абсолютно. Получи една наказателна точка, но тя няма да е проблем за спечелването на този първи рунд. Можем да кажем убедителна победа с лекота, без допусната точка от игра, реално 2 наказания, така че страхотно представяне на азера. Наистина е класа над харватина, поне в първия рунд. Ами ще трябва нещо по-специално да ни предложи Марянович от Харватия, ако иска да се върне в битката. Самия успех, че е стигнал до тук е страхотен, но просто класата на азера не му позволява в момента да разгърне своя потенциал. Видяхме, че опита дори няколко удара с завъртане, но азера го превъзхожда за момента с разлика. И изражението на лицето на двамата показва различието. Единият е уверен, спокоен, знае какво прави. Другия сякаш мисли какво може да направи да навакса това изоставане. Спокойствието в щаба на азербайджанеца е очевидно, понеже му поставиха и знаме. Явно очаква да вземе с лекота срещата. Ами езика на тялото сякаш почти никога не лъжи. Така е. Начало на втория рунд.
Тук нещата отново започват 0-0 и много бързо Алиев успя да... Страхотен преден крак наистина за състезател в такава тежка категория. Това е изключително трудно постижимо, така че... И наказателна точка за впечатляващо. Също. 3-0. Мисля, че убедително до този момент. Марянович трябва нещо извънземно да покаже от тук нататък, според мен, за да успее да спечели. Смятам, че няма да се даде лесно Хърватина, но все пак ще има много трудно да обърне тази среща. За финална битка изглежда след етап за Азера. Ето, още 2 точки. Минута преди края. Но това пък още повече издига постижението на Анди Владимиров, защото той загуби, взе бронзовия медал и загуби именно от най-класния състезател в категория до 78. Опитва се Хърватина всячески с удари, с изненада, с финтове, но не може дори да влезе до дистанцията на... Както виждаме, много добре се движи Азера. За малко не попадне на този удар. Така е. Тук може би трябваше да има наказание. Нови 2 точки. И още 2. Хърватина още не е пласирал дори точен удар. Доста сензитивна е тази екипировка, защото през годините сме излъчвали доста турнири, в които доста силни удари просто не бяха отчитани. Това е новата генерация на тази електроника. В момента тя наистина са изчистени всички грешки, така че е максимално прецизна. А пък доста грешки допусна Марянович от Хърватия и сякаш просто няма повече какво да даде. 10 секунди остава до края. Това се опитва, което е похвално. Успя да вкара удар с ръка да пласира. Само една точка взе тук, но при по-малко от 10 секунди до края мисля, че вече е ясно. Не е този матч от тези, които може за 5-10 секунди да се случи някакъв тотален обрат. Не е точно този. Много спорваните. Треньора на Хърватия иска удар с завъртане. 5 точки. Най-вероятно няма да ги получат, поне аз не видях такъв. Длъжен е да опита. Длъжен е да опита. При тези секунди оставащи до края. Очакваме решението и аз не видях. Но пък има право. Има право да го поиска. Всеки треньор има право на този видеореплей. Преглеждат в момента ситуацията още веднъж. Няма точка. Отхвърлено е. 5 секунди до края. Солидна преднина за азербайджанеца, така че... Хърватина обаче не спира да се пробва, което е похвално наистина. И златен медал за Азербайджан. Така е. Илян Алиев взима златото в категория до 78 кг. Още веднъж да кажем, първата финална битка излъчи и първото злато за България от Ерика Каравелева, която се справи с 2-0 рунда срещу финландката Инари Сусилото. А в тази категория на стълбичката с медалистите ще стъпи и Анди Владимиров от България, който взима бронзовия медал. Ето го, уверен, заслужен и категоричен. Азербайджан не е от страните, които нямат успехи в таеквондото. Слави Бинев днес каза, че има държави, за които не е знал дори, че се развива таеквондото, а на последните големи състезания се качвали на стълбичката, така че разширява се географията все повече и повече на таеквондото. Самия спорт се развива наистина изключително бързо, не само в Европа, в целия свят. Факта, че част от олимпийското семейство също допринася за популяризирането му, така че все нови и нови държави изкарват доста талантливи атлети. Конкуренцията става все по-голяма, по-силна на големите международни състезания като световни първенства и както този турнир се
събира наистина доста елит световен и успяваме да премерим сили с тях, което е наистина страхотна привилегия за нас като домакини. Така е, все пак и Кимия успя да спечели първи медал от Олимпиада за българското таеквондо, което още веднъж утвърждава позициите на родното таеквондо и таеквондисти. Ние отиваме вече към финал 3 от нашата програма. Той ще е при девойките до 55 кг. Тук битката за златото ще противопостави Ана Фраска от Италия, която би трябвало да е в червено, и испанката Карла Сесар. Тук имахме и българска участничка. За жалост, двете наши талантливи момичета в тази категория отпаднаха точно тези две състезателки. Станислава Костадинова отпадна от италянката, Цвети Славова отпадна от испанката, така че... Да, добрата новина е, че Станислава Костадинова все пак взе бронзовия медал. Тя е другата състезателка, която се окичи с медал от този турнир. Така е, Ава се справи страхотно, стигна до полуфинала, но не успя да премине през италянката. Въпреки това е страхотно постижение. Сега ще видим и коя от двете ще се справи по-добре на самия финал. И така, секунди ни делят от началото на финала в категория до 55 кг. От това, което виждам на таблото, испанката Карла Сесар ще бъде в червено, различно от това, което предварително беше посочено, а италянката Ана Фраска ще е в синьо. Начало на срещата. Двете момичета са втора и трета поставена, който отговаря на тяхния ранкинг. Явно и двете са доста натрупани медали и успех през годината. Това е и причината да са поставени, не пропускат първия кръг. Надявам се да проследим една страхотна битка. Така е, динамично начало на срещата. Страхотна борба с предния крак между двете момичета. Динамично начало и сега малко позаспаха. Изчакват се доста, проучват се. Финала е, винаги трябва да има малко разузнаване, не можеш да се хвърлиш директно в битката, така че... Затова беше и подканянето от съдийката да влезат в битка. Сега тук треньорът на италянката. Италянката показа на треньора си, че според нея е имал удар в главата. Тя пожела да бъде направен видеочек, да се провери дали има 3 точки. Аз лично не видях, но може би тя е усетила. Тя е усетила, да. Доста често се случва треньора да не забележи, състезателя да усети този контакт, който по някой път е минимален дори, но е достатъчен за отчитане на точка. За жалост, когато удара попадне в лицето, там няма електроника и не се отбелязва точка от самата каска и трябва да се направи този видеочек, за да се провери дали наистина е попаднал удара в лицето или в областта на главата. Да видим какво ще обявят като решение. Няма точка. Това означава, че италианците вече нямат право на протест в тази среща. Както знаем, при отказан протест, картата не се връща. Вече нямат право за втори видеореплей. Доста бърза, експлозивна италянката.
И отлична защита с предния крак. Страхотни движения, добро усещане на дистанцията от двете момичета. Да, това вече е един по-равностоен финал. Самото развитие на матча до тук показва, че някои дребни детайли могат да решат изхода от двубоя. 10 секунди преди крайна среща нямаме отбелязана точка, нямаме отбелязани хит, т.е. удар. А тук дойдоха двете точки за италянката вече. За италянката, което ще задържане от страна на испанката. 3 точки. Сега трябва италянката направи. Испанката трябва да направи удар от главата, не успя. Точка за падането на земята. Една секунда преди края. И точка ще си самопричини италянката, но това няма да й попречи да спечели първия рунд. Може би още нещо да направи точно така. В крайна сметка рунда е спечелен от италянката, така че... В такава ситуация по-добрият вариант е да се напусне игралното поле, понеже ако попадне удар в главата с завъртане, срещата се обръща, така че по-добре да жертваш едно наказание, една наказателна точка, отколкото да останеш и да получиш точка. Имаш ли нещо в регламента, което казва, че броя пъти, които да напускаш игралното поле? Или? По време на рунд, всеки рунд имаш право на 5 наказания, независимо от какво естество са. Тук беше доста близо наистина испанката. 5 наказания, независимо от резултата. Имаш ли 5 наказания, ти губиш рунда от технически наказания. Тоест, италянката може да си позволи 1 и 2, даже и 3 наказания. Доста неща може да си позволи в тази насока. Така е, може да си позволи с цел да запази преднината си и да спечели рунда. Начало на втори рунд. Доста по-умислена изглежда испанката, малко преди да се върне на Доджанга. Да видим начало на втория рунд. Може би ще опитат да променят нещо. Наистина първия рунд беше доста равностоен. Почти до края. Накрая се стана преднината. Сега може би ще е по-предпазлива. Италянката вече води един рунд. Но пък по-агресивна би трябвало да бъде испанката, ако иска да се върне в битката за златото. Точно така. Тя вече има рунд изоставане, така че трябва да увеличи агресията. Пасира удар с ръка, единия съдия го отчете, другия не, така че няма точката не беше дадена. Минута до края. Отворен е този финал, въпреки всичко отворен е. И доста по-равностоен наистина от предходните. Отново няма отбелязана точка, половината рунд премина. Тази точка я видяха съдиите. Преднина за испанката, макар и минимална. Може би сега ще видим малко по-активна игра от италианската състезателка. ...30 секунди до края. Само точка преднина за испанката. Да видим дали ще се добере до за голден пойнт. 15 секунди преди края италянката трябва да дигне темпото задължително, ако иска наистина спечели, да не се стига до трети рунд. Пробва удар с ръка, който в случая щеше да е достатъчен, ако беше пласиран. Показва испанката на своя треньор да не иска видеореплей. Успя да пласира 2 удара. Ами в крайна сметка испанката си извоюва правото да има трети рунд. Така е. Наказание за задържане. Опита се технична игра, удар за 5 точки. Отново. Тук пропусна. Ще гледаме трети рунд. Наистина по-равностойна среща от предходните. Доста по-оспорвана. Доста по-близки като качества са двете състезателки, така че наистина е красива битка. Ами малко изглежда сломена от загубата на втория рунд италянката. Не знам дали психологическото преимущество сега няма да премине на страната на испанката. И малко и физически ми се видя, че е по-изтощена италянката. Сега ще видим в третия рунд как ще започнат. Все пак днес са изиграли по 3-4 мача. Момичетата наистина е нормално вече да има и доза умора. Тук много интересно Сидино да успя да пласира 4 точки, който може би така се е припознал чорапа по жилетката на италянката. Начало на трети финален рунд.
финални 90 секунди, за да се реши битката за златото в категория до 55 кг. Подканване от рефера за по-активни действия. И веднага испанката успя да пласира 2 точки. Повежда в финалния рунд. Върна тук, но не успя да оцели каската. Страхотна агресия на италианката, но не успя и тя да пласира. Чакат се, има минута до края. Ами от това, което видяхме до тук, наистина абсолютно всичко е възможно да се случи до края. Доста равностойни момичетата имат шанс и двете да спечелят този матч, така че до последно ще е интересно. Доста сходен стил също на игра имат. Нови 2 точки за... Върна веднага след това италианката 4-2. Леко задържане имаше. Да, задържане. 15 секунди преди края. Трябва да опита да цели каската просто. Вече наистина ще трябва удар в главата, за да спечели срещата. Наказателна точка и 7 на 4, 12 секунди до края. Сега ще стане вече здрава битката, защото 8 секунди италианката ми изглежда вече изморена. Просто още 2 точки добави. Тук ще добави още една. И нещата отиват към злато за Карла Сесар. Да не избързваме, разбира се. По-малко 4 секунди, но 10 на 5. Съвсем спокойно може да си позволи още наказание испанката. Тя води с солидна преднина. 10 на 6 ще стане вече, може би. Спокойно може още веднъж да излезе без да коства това победата. Даже не го направи. Тя страхотно издърпа в страни, така че победа за Испания. Златен медал за испанката в категория до 55 кг. Така е, правилно видя, че сякаш по-жморена тук след края на матча изглеждаше италианската златока, така че и това, разбира се, оказва влияние. По 3 или по 4 матча са изиграли за един ден и за някои финала е 4-ти матч, за други 5-ти матч, така че доста изморително. Всичко се решава в един ден и нямаш време за много възстановяване. Започва една от най-очакваните категории за нас, категория до 63 кг, където другия българин, другия наш представител ще се бори за златния медал. Стискаме палци на Станислав Митков. Слави е един от най-успелите състезатели, даже мога да кажа най-успелият състезател през изминалата година в категория юноши. Слави завоюва второ място на световното първенство в Корея, което е първи медал за България от световно първенство при юношите. Надяваме се днес отново да покаже своите качества и умения и да спечели тази категория. Тази година Слави е безапелационен. Мисля, че няма загуба през цялата година и целият сезон. Така че смятам, че отново ще се справи. А негов съперник в финала ще бъде Николас Фернандес от Испания. Той се справи в полуфиналната битка с французинът Нолан Розамунд. Испанецът също е доста класен състезател, национален на Испания. Мисля, че са играли даже няколко пъти заедно, доколкото знам, Слави го е побеждавал. Надявам се и днеска да постигнем успех над него. Венци Соколов ще има късмета отново да бъде на свое момче, въобще на твой състезател в битка за златото. В първата среща, още веднъж да кажем, Ерика Каравелева завоюва злато. Сега нова възможност за България. След общо 3 спечелени отличия до тук, 2 бронзови, 1 златен, да прибавим и по-благороден метал от бронза. Да се надяваме да е златния. Да се надяваме. Наистина момчета са изиграли по 4 мача, докато стигнат до този финал. Със сигурност има умора, със сигурност има и болка. Надяваме се Слави да е здрав, да даде най-доброто от себе си, както го прави винаги. Вярваме в него. Станислав е номер 1 в схемата, така че би трябвало да очакваме наистина това да отговаря на класата, която притежава. По-ръстов е испанецът, малко по-висок е от Слави. Надявам се това да не е проблем.
Слави има доста интересен стил на игра. Доста труден за съперниците му. Сега ще може да му се насладим. Българското момче в синьо, испанецът в червено. Започват от първата секунда момчетата и двамата не се разузнават. Директно се фърлиха в битката. Точка за Слави. Страхотен удар с ръката. Удара с крак влезе, но не беше отчетен. И след това точка за удара с ръка. Посегнато към каската, не успя да докосне. Изключително спокойствие от Слави. Той е наистина доста рутиниран. Вече може да си позволи да е спокоен срещу всеки съперник. Излиза да се забавлява той, което е много важно в такива битки. Особено е доста голям плюс, ако излезеш спокоен. Отново пробва. Към главата удар. За жалост тук съдиите даваха точката на испанеца, но Слави нанесе хит, който за момента му дава преднина. 2 точки за испанеца. Сега Слави може би ще дигне оборотите. ...30 секунди до края на следващата на рунда. Слави трябва да дигне наистина оборотите още. 5 секунди му костваха, 5 секунди разсеване, сякаш му костваха тези 3 точки. Страхотен Слави успя да го стигне в главата. Допусна точка, но в крайна сметка успя и да удар в главата му дава преднина, така че ако рунда свърши в този резултат, ние печелим 10 секунди срещата. За жалост това беше тежък удар, който май попадна в главата на Слави. Надявам се да е добре. Изправя се нашето момче. Съдията ще преразгледа ситуацията. Ако наистина удар е попаднал там, трябва да бъде наказан испанския състезател за неправомерно действие. Удар с ръка в главата е забранен в нашия спорт. Всичко това се случва 10 секунди преди края. Спокойствие в Венци. Може би този удар малко ще ядоса Слави. Във втория рунд ще е по-агресивен. Да видим решението, да. Наистина удар е попаднал в главата, т.е. испанец трябва да бъде наказан. Извинява се. Ето е ситуацията тук. Да. Ами самия факт, че се извини испанеца, показва, че той съзнава, че има ферплей наистина. Да, така е. Точка преднина за нашето момче, 10 секунди до края. Испанец сега ще натисне. Слави има страхотна защита. Хубава размяна тук. Страхотна размяна. Още едно наказание за испанеца. 3 точки преднина, 4 точки вече преднина. Страхотен Слави отново го стигна горе в главата. Испанеца разбра 2 секунди преди края, че няма какво повече да направи. Просто призна чудесен победител. Страхотен Слави. Надяваме се този удар да не повлияе на Слави. Удара с ръка в главата. Няма някаква контузия, но мисля, че е добре. Да, още веднъж този удар, видя се. Страхотна защита тук. Последните 10 секунди наистина Слави се събра ръцете, успя да пласира удари. Начало на втори рунд. Всичко със Слави изглежда наред, така че надявам се този рунд да е също за нашето момче. По един удар за двамата, 2 точки за Слави. Страхотно начало на рунда. Никакъв дискомфорт за испанеца. Ами както ти отбеляза, не прави впечатление тези физически данни, които са преимущество за испанеца в момента да оказват влияние.
което показва, че нашето момче е много темпов, много добър. Страхотна размяна отново, Слави вкара 2 точки нови. Слави е свикнал да играе с доста по-висок от него съперници. Това не го притеснява. Той си има него стил наистина, който може да наложи срещу всеки. Така че ръста не винаги е плюс. В случая. Страхотно засечение на Слави отново. Тайминга му беше перфектен. 6 точки за нас. Тук беше близо до отбелязване на нови 2. Но трябва да внимава до края, защото 40 секунди са много време. Така, но смятам, че е напълно владеем рунда. Сега вече мисля, че категорично ще получи наказателна точка. Наказание 9-0 за Слави. Смятам, че Слави няма да го изчаква, ще атакува. Ще се пробва да приключи срещата преди края на времето. Страхотен удар с завъртане в корема. Трябва да получим 2 бонус точки. Само че мисля, че това е финал и тук срещата няма да приключи. Да. Всъщност приключи. 13-0, страхотен Слави. Страхотен. И така. Наистина класа. Браво на Станислав Митков. Втори златен медал за Венци, и за Хил, и за България. Браво на момчетата. Страхотен ден за народното таеквондо. 2 златни, 2 бронзови медала. Какво можем повече да искаме от днешния ден, разбира се. Така е, тук наистина двата финала ги спечелихме с лекота, което наистина отговаря за... показва каква класа има в българските атлети. Продължаваме с категория до 49 кг. Категория с 32 състезателки. Разбира се, извинявай, Данчо, да кажем, че след малко очакваме и Слави да отиде при Виолент Мюмюнов, за да чуем отзиви от неговата битка и неговото злато. Няма как да не е доволен и щастлив, така че ще видим какво ще сподели Станислав Митков, както и ти загадна. Следващият финал, който ще покажем, е категория до 49 кг при девойките. Тук Тина Нинич от Сърбия ще има за съперник гъркинята Лампирини Асимаки от Гърция. Ето го с напегон, както се казва. Дори не изглежда изморен Слави, въпреки финала. 5-те битки Слави изглежда доста свеж. Може би още веднъж може да изиграе целият турнир. Формата му е страхотна, така че... успя да завърши доста красиво, атрактивно последния рунд. С удар с завъртане в корема. Двама красиви, както се казва, ще имат възможност да разговарят сега. Виолент Мюмюнов, предполагам, че вече е готов да разговаря с Станислав Митков. Поздравления за Станислав за спечеленото злато. Честита титла, безапелационен днес, няколко поредни победи и на финала беше категоричен в своите умения, в качествата си. Как видя финалната среща? Честно казано, беше доста по-лесно, отколкото очаквах. Самия противник от Испания не съм играл с него преди, но на минали сцени съм го гледал и смятах, че ще ми е по-трудно, честно казано. Какъв беше първоначалният ти подход? Каза, че ти е било по-лесно, отколкото си очаквал, по-предпазлив или мислиш, че в един момент ще увеличиш скоростта, ще си по-агресивен? В началото мислех да игра по-спокойно, така и направих, да видя той дали ще бъде агресивен, по-пасивен, ще ме чака или ще атакува ли повече. И във втори рунд просто си дадох малко повече зор и приключи бързо. Как виждаш твоето развитие миналата година, втори на световно с исторически медал при юношите за България? Сега с огромна лекота печелиш своята категория. На къде сега за теб? Следващата ни цел са европейските игри в Македония, които са след месеци нещо горе-долу. И за по-нататък ще видим европейско, световно, на мъже ще видим какво ще се случи. Така. Доволен ли си от развитието си? Да, сигурно съм доволен и смятам, че има още на къде да градя. Как ти се струва организацията? Изключително голяма конкуренция в някои категории. Световният елит таеквондото се изсипа от тук тези 3 състезателни дни.
Ами, да, наистина доста елитни състезатели ще са тук. Даже в неделя смятам да дойда само за да ги гледам повечето, да видя, да взема нещо от тях, да открадна някаква техника и така. Благодаря ти и желая успех. Росен, отново към теб. Благодарим и ние. Още веднъж поздрави за успеха на Станислав. А тук гъркинята Асимаки взе предина от 4 точки за 30 на секунди срещу Тина Нинич от Сърбия. Не се проучиха двете състезателки, наистина започнаха от първите секунди с агресията. Опитва се сръбкинята в момента да се върне в играта в матча. Доста са опитни и двете. Тук поне нямаме превъзходство в ръст физически данни. Доста са равностойни по този показател. Успя да пласира още 2 точки. Гъркинята наистина успя да хване точния момент да посегне към сръбкинята. 30 секунди преди края. Достатъчно преди нас, смятам, че ще успее да я запази гръцката състезателка. Добра защита с издръпване назад, с пласиране на удар. Изглежда и много уверена, много спокойна. Знае какво прави. Трябва да натисне сръбкинята, наистина остават 10 секунди. Доста е пасивна, повече трябва да успя тук да вкара натиск, но не и да пласира точки. Наказание за гъркинята за напускане на игралната площ. 6 секунди до края, 4 точки разлика. Отново ще излезе, може да си го позволи, вече го споменахме. Така е, по-малко от една секунда, най-вероятно отново ще последва излизане. Доста спокойно остана в полето гъркинята. Може да получи точка, въпреки това успя да запази предината си и спечели първия рунд. Секунди още им остава на двете финалистки да вземат въздух и да се върнат за втория рунд. Първият спечелен от гъркинята Асамаки. Начало на втори рунд. Също равностойна битка. Близка по резултат. Сръбкинята сега трябва да промени нещо в играта си, за да се опита да обърне развоя на срещата. Какво би казал на твоя състезателка на почивката при такъв развой? За мен лично сръбкинята е много агресивна в момента, в който стъпи. Тя остава много открита. Гъркинята успя да пласира точките, както сега тя изчаква. Атаката на сръбкинята гледа къде е открита. Ето в момента отново издърпва. Вкара удар. Сръбкинята обаче успя да пласира точка. Трябва да е по-прибрана в момента на... Още две. И тук размяна, бърза размяна. Нови 2 точки за двете момичета. Гъркинята сега вече наистина трябва да дигне още темпото. Ако не иска да има трети рунд. Предполагам, че не иска. Аз съм убеден, че не иска. 2 за 1 се получи в случая. Наказание за гръцката състезателка за това падане. Но намали изоставането си от 3 на 2 точки, от 8 на 5, 9 на 7. 50 секунди. Този рунд ще е доста по-резултатен от първия, очевидно. А и по-неизвестен е краят. Успя да върне още 2 точки Асамаки тук. Страхотно усещане наистина за момента и за тайминга на гъркинята. Още от първия рунд направи впечатление. Ето тук отново това, което споменах, издърпване с пласиране на точен удар в жилетката на противничката. И върна 2 точки обаче. Върна 2. 25 секунди до края. Смятам, че гъркинята отново изчаква. Отново издърпа, пусна удар. 15 секунди до края. Много важни. Страхотни 2 точки за гъркинята. Сръбкинята трябва да се хвърли наистина вече 7 секунди. Успя да изравни. Гъркинята има преднина заради удара в главата. 1 секунда и не успя. Равен рунд, но превъзходство за гъркинята заради удара, който тя нанесе в главата. Удар с повече точки дава преимущество при равен рунд. Така че победа и във втория рунд за Гърция. 2-0.
и златен медал за гъркинята. Близка среща наистина, но 2-0 рунда за Гърция. Злато за Гърция, а след малко на нас ни предстои и финал в категория до 51 кг при юношите. Която, ако не се лъжа, една от най-многобройните на турнира с 39 състезателя. Имало в началото на тази категория до момента са двама останали финалистите. Така че доста тежки битки имало със сигурност за достигането до този финал. Преди да започне нашето излъчване, единственото сигурно беше, че ще има поне един турски състезател на финала. Да, така. Да видим сега. Турците са една от класните школи в този спорт, така че не се очудвам, че наистина има толкова много турци на... И доколкото разбрах, с най-мощния, с най-големия и обемен отбор са пристигнали тук в България, така че те са едни от най-сериозна конкуренция за спечелване на медалите в различните категории и възрастови групи. И въпреки това до момента България е с 2 медала. Два златни и 2 бронзови. Доста важна подробност, да. 2 финала спечелени, така че на тях даем първи. Но няма да е турски финала тук. Ще имаме Турция срещу Франция в крайна сметка. Е една доста динамична категория, много бързи състезатели. Елмир Гюлгер ще е в синьо за Турция. А Андреас Лепар ще представлява Франция и той ще е в червено. Ръстово предимство, поне от това, което виждам за турския състезател. Ще видим дали ще е в плюс за него. Последен тест на екипировката от състезателите. Последния път от треньорите им. Се насочваме към финала. Категория до 51 кг. Задължителният тест на екипировката преди финалите. Всичко е окей. И начало на срещата. Да видим кой ще спечели златото в категория до 51 кг. Турция или Франция? Бързи 2 точки за турския състезател. Изглежда много по-агресивен. Не се разучават момчетата. Наистина започнаха от първата секунда с агресията и двамата влязоха на размени. За момента французина изостава. Нови 2 точки за турския състезател. Агресията не носи успех на французина. Някак хаотичен ми изглежда, разхвърлян изглежда френски състезател. Много по-събран, много по-устремен е турският и заради това, но тук допусна, може би. Не знам, треньора му не поиска. По-скоро според мен имаше задържане, за което току-що го наказаха. Затова и треньора му не дигна картата. 7 точка за Турция. Определено изглежда по-класен в момента турчинът. Може би вече имаше, даже и той и французина пожела треньора му да оспорва. Да пожелая видеореплей. Въпреки че мина близо, смятам, че може и да не му одобрят видеореплея, но ще разберем съвсем скоро. Много агресивен, но хаотичен наистина до момента французиня. Не успя да респектира противника си. Сега ще разберем дали ще получи 3 точки. Удар в главата. Одобрена е картата му, така че 3 точки за Франция. Французинът се връща в матча. 3-7 обаче изостава. Има по-малко от 50 секунди. Има време, но по-скоро начина му на водене на битката подсказва, че е по-притеснен. Търси близката дистанция французина. Всяко влизане там му получава удар.
Тук успя да нанесе удар и да вземе точка. Но добре държи на дистанция Дюлгер, защото с тези доста по-дълги долни крайници успява да отблъсква атаките. В крайна сметка... Това е начинът при по-дълъг съперник, като цяло се търси близката дистанция, обаче отново влизането в близката дистанция коства 5 точки, които получи французина, така че изоставането му стана вече 6 точки. 30 секунди до края. Отново опит за удар в главата от Франция, но неуспешен. Този път не пожела. Видеореплей. Нови 2 точки за двамата. 20 секунди. Тук може би успя. Но... Смятам, че пак беше близо и нямаше. И треньора му не реагира, той също не реагира, така че най-вероятно не е имало и той не е усетил. 15 секунди до края. Отново търси къста дистанция, близката. И тази размяна на удари обаче е ползотворна за турския състезател. Да. 2 точки и край на първия рунд. С point gap 12 точки разлика е техническия нокаут в рунда. Не е доволен. Не е доволен френския състезател. Виждаме спокойствие, с което отиде в минута почивка Емил Дюлгер. Не се получи идеята му за игра от близка дистанция, просто турчина успяваше да го засича при всяко едно влизане, почти както виждаме. Повечето му точки на турчина се получиха при атака на французина и контратака за турския състезател, така че трябва да сменят наистина тактиката си и плана за играта за следващия рунд, ако искат да променят резултата и да се върнат в матча. За момента агресията беше несполучлив прием за спечелване на матча. Тук наистина имаше удар, където и француз не пожела видеореплея. Изполина зъбника си, комична ситуация. Начало на рунд 2. Да видим какво ще промени французина. Най-вече способен е да промени тактиката. Да, дали са се променили треньорските напътствия. Хубава размяна тук, няма точки за двамата. По-изчаквателно този рунд наистина пробва с друг вид тактика. Отново поиска турския състезател от треньора си, че е бил ударен в главата си. Няма право да... Но няма право, да. Тук обаче турчина ще пожелая видеореплей за удар в главата, който според мен също попадна и трябва да получи турския състезател 3 точки. Като цяло треньора няма право да поиска видеореплей за удар в главата. Това може да го направи да се сезира главния рефер, само по негово усмотрение, така че в случая нямаше какво да се направи. Турчина се пробва, но реферът каза да разгледа неговия. Всъщност турският състезател с погледна към треньора поиска и той му каза няма какво да направя, нали? Не зависи от мен. Реално е така, да. Отхвърлено е Интересно, тук наистина за мен имаше удар в главата. Може би седите на камерата са видяли нещо друго. Видяхте и несъгласието на треньора на турския състезател. Но... Събитието случва доста бързо, да, ние успяваме да ги видим с една скорост, на забавяне може би се вижда друго. Тук французина пласира удар, обаче преди това имало задържане, така че точките ще бъдат изтрити. Той получава и наказание за тази си атака. Всъщност той с това придърпване си помогна, за да задържа противника, за да пласира тези 3 точки в главата. Но успя да върне 2 сега. Успя да върне 2 и да пласира още един хит. И бързо да пусна нови 2. Но доста по-равностоен рунд. Явно наистина са сменили нещо в тактиката си за нов удар към лицето, поне този път на мен така ми се видя. Средата също го е видял. Наказание за французи на 4-2 за турчина. Страхотен удар с ръка на турчина, много правилна, хубава техника, успяха да получи точка. Същото и за французина. 45 секунди, доста по-равностоен рунд. Отново доста агресия от френския състезател, но тя е малко необуздана, не е събрана в малко по-хаотичен е французина. Турчина успя да накаже всяка негова грешка и в първия рунд го направи, и сега също успява и да опит за удар с завъртане. Наистина отново агресия от французина, изостава в резултата. Това трябва да прави, само че не намира правилния път към пласирането на точката, която му е нужна, за да изравни или да поведе в рунда. Проблем с екипировката на турчина. 25 секунди има до края. Точно така, 25 секунди. Отново агресия, отново не води до точки.
наказание за турския състезател за пасивност. Може би иска повече да види от него рефера. 10 секунди до края, 12. Французи наистина опитва всичко, но не успя да пласира точка. Нови 2 точки за турския състезател. Излизане за Турчина. Точка ще получи. 6 секунди. Смятам, че малко рано тръгна с излизането Турчина. Ще видим дали това няма да му изиграе лош шега. 3 секунди, 2 секунди успява да запази. Ново наказание ще получи сега турския състезател. Отново за пасивност. Не успя французина. Наистина доста агресия имаше от негова страна и въпреки това не успя да пласира точки. Златен медал за Турция. Първи за тях, както казахме. Да, защото ги сравняваме с постигнатото в България. Да. Продължаваме с категория до 46 кг. Тук за жалост нашето момиче Дея Пеева, един от най-големите таланти на българското таеквондо, не успя този път да достигне до медалите. Дея също е пета от световното първенство през миналата година в Корея. Едно доста талантливо дете с страхотна воля и много талант и много бъдеще реално в този спорт, но Дея днеска нямаше ден. Наистина загуби и двата рунда с минимална разлика. И няма да я гледаме днеска на финала, както сме свикнали в повечето случаи, в които тя участва на такъв ранг турнири. Но ще гледаме финал, битка за златото между Сърбия и Гърция. Касия Нешович от Сърбия срещу Василики Пападополо от Гърция. Абсолютно традиционно гръцко име и фамилия. Така е. Сръбкинята е състезателката, която успя да спре нашата млада надежда. Така че ще видим какво ще успее да постигне тя на финала. Нешович сякаш има лека преднина в ръста. Лека преднина и според мен от това, което виждам. Тя ще бъде в синьо, а гъркинята в червено. Ето я на вашите екрани Пападополо, Василики Пападополо. Последния път сви отново от треньорите на двете момичета. Важен финал и за двете със сигурност. Не забравяме, че медалите от Президентс къп дават квоти и за европейско първенство до 21 години, така че виждаме и лек кръвоизлив в окото на сръбкинята. Предполагам, че от някои от предходните срещи е получила тежък удар в лицето, който се е отразил. Това е категория до 46 кг, която са доста по-пъргави, доста по-бързи състезателите, може би по-слаби като сила и мощ удари, но пък бързината наистина е... Бързината е преобладаващата тук. Сега ще бъдат поканени за теста на екипировката отново. Леко ръстово предимство за сръбкинята наистина. Въпреки това явно гъркинята стигнала до финала, така че не трябва да я подценяваме. Начало на този финал. Гърция, Сърбия, категория до 46 кг. Девойки. Също не се разучават и двете започват на първите секунди. И да отбележим, че преди малко повече от час беше полуфинала за Нешович срещу Варга, който тя спечели. Именно тогава е получила този кръвоизлив, така че ето за час и 15-20 минути играеш в полуфинал и след това излизаш на финал за злато. Три точки за сръбкинята, удар в главата. Минута преди края на срещата на рунда.
Сръбкинята не спира да се опитва да води играта, въпреки че води в резултата. Тя не е пасивна. За момента поне се опитва да е тя агресивната, да не позволява на противничката си да атакува. Нов удар с ръка в жилетката, който се нова една точка за гъркинята. 3-2, 30 секунди. Раничко започна да поглежда към часовника сръбската състезателка. Напускане на игралната полза за гъркинята. Нова точка за сръбска състезателка. 4-2. Малко уморена ми се вижда лично на мен сръбкинята. Не знам дали езика на тялото ми показва това. И всъщност точно това поглеждане към часовника, колко остава. Успя да изравни гъркината, въпреки това има преимущество за сръбската състезателка заради удара, който пласира в главата на своята противничка. 10 секунди гъркината трябва да е агресивна в момента, трябва да вкара точка задължително, иначе губи срещата. Опит за удар в корема не успя. Нов опит. И рунд за Сърбия. Равен рунд, който с предимство за сръбкинята заради удара, който е нанесва в главата на своята противничка. Равностоен е матча, равностоен е. Равностоен, наистина, може би и двете не са подготвени физически за толкова битки. И двете изглеждаха уморени, не бяха толкова агресивни след първите 30 секунди, в които показаха така повече желание. Там нататък доста по-пасивна игра от двете. Търсиха близката дистанция, търсиха да влязат в клинч, така да се каже, да мине малко време. От клинча не търсиха игра, не търсиха да пласират нови точки. Може би наистина се натрупала умора и при двете. Както споменахме, няколко срещи през такова време не винаги успяват да се възстановят състезателите напълно и да са на 100% за финалните битки. Начало на втори рунд. Отново започнаха по-динамично. Измениха си по един хит. Страхотен опит на гъркинята, само че не успя да пласира точка. Удар с ръка също не беше отчетен от съдиите. Може би задържане тук не беше от съдията. Много не получи точка за удар с ръка. Лично за мен сръбкинята е уморена. Нов опит за гъркинята, този път вече получи точката, наистина беше доста чиста техниката. Въпреки умората, сръбкинята сега трябва да дигне вече нивото отново. Тук имаше удар в главата, поне за мен. Трябва да опита нещо, защото ако се стигне до трети рунд, там ще е още по-уморена. Леко разминаване между гъркината и треньора и тя пожела видеореплей за удар в главата, който за мен също го имаше няколко секунди по-рано. Важно е, че 5 секунди след извършването на техника треньора няма право да изисква по-голям видеореплей от 5 секунди назад. Тоест, ако треньора не реагира достатъчно бързо, могат да изпуснат тези точки, които в случая щяха да са много важни. И наистина беше въпрос на секунди да изпуснат шанса за видеореплей. Важни секунди, в които двете момичета ще поемат въздух, за да видим по-динамични последни секунди от рунда. Аз лично смятам, че тук имаше точки, така че трябва протестът да бъде одобрен. 3 точки за състезателката от Гърция. Картата ще бъде върната на треньора. Изглежда и двамата треньори са пожелали видеореплей. Да, защото тук бяха присъдени точки на сръбкинята. И на двете ще присъдят в момента по 3 точки, така че... Двете карти бяха върнати на треньорите, така че и двамата треньори са си познали спечели. По 3 точки, да. По 3 точки предината на гъркинята. Само точка остава от 1 на 0, сега 4 на 3. 38 секунди до края. Взеха въздух момичета, може би ще видим доста по-динамични последни секунди. Трябва да дигне нивото с сръбкинята. Нови 2 точки за гъркинята.
Ударът с ръка отново не беше одобрен от съдиите. Но гъркинята се върна. Сръбкинята дава всичко от себе си. 20 секунди до края на рунда. Доста уморена, вижда се, просто с изчакване финал не се печели. Показва, че има проблем с екипировката. Гръцката състезателка. 15 секунди до края. Трябва да натисне наистина сръбкинята, ако иска да спечели рунда. Страхотно отиграване на гръцката състезателка. Издърпа, успя да пласира удар в лицето на противничката си. Също така е съборен в земята наказание, така че 4 секунди преди края. Смятам, че ще гледаме трети рунд. Срещата ще премине в трети рунд. Много красиво действие наистина с издърпване. Висок удар в главата на противничката. Гъркинята ми се струва една идея по-свежа. Смятам, че третия рунд ще е доста труден за сръбската състезателка. А и по-спокойно изглежда, което е много важно тук. В такава ситуация какво е по-добре ти като треньор? Да пълниш главата на състезателя с някаква информация, съвети, или да го оставиш да вземе въздух и да почива? Лично първите 2-3 секунди оставям състезателя малко да седне, да си поеме въздух. Минута е достатъчно време да му дам напътствие, така че оставям малко и да почине, да изпие глътка вода и тогава вече давам своите напътствия и съвети. В случая наистина тя трябваше да е агресивна, просто секунда невнимание и коства този удар, който коства и рунда. Трети финален рунд. Наистина ще е интересно, доста равностойна среща по рунд за двете момичета. Кой е останал по-свеж, кой е запазил повече идеи, как може да бъде спечелена тази битка. Какви напътствия е получил треньорите си. Не забравяме, че и двамата треньори още имат карти, т.е. могат да искат и видеореплей. Интересно решение за сръбкинята, много странни удари се опитва да пласира. По един хит и за двете момичета. Отново тази агресия от близката дистанция. Успя да не падне на земята, остана на краката си. Важно е да не докосва земята с нищо, освен с ходилата си, т.е. коляно, дори за наказание. Тя успя да не падне, така че няма наказание за нея. Нова точка с ръка. Сръбкинята изглежда изтощена, но все пак трябва да се събере, да намери сили. Беше близо гръцката състезателка до пласиране на нов удар в главата. 30 секунди. Леко ми се вижда безидейна сръбкинята. Може би наистина е много изтощена. Супер я контрира. Гъркинята ни дава възможност да изгледа. Успява да парира наистина всички нейни опити за атака. Тук успява се да пласира и 3 точки. Точно така. Треньорът ще поиска видеореплей. И глътка въздух за двете момичета. Смятам, че този протест също ще бъде одобрен. Този видеореплей ще бъде прият и гръцката състезателка трябва да получи нови 3 точки. Това означава, че тя ще е много близко до спечелване на златото. Твърде добра преднина ще има за тези 10 секунди. Да, отново ще кажем, виждали сме всякакви обрати, но езика на тялото на сръбкинята показва, че сякаш няма сили да направи такъв обрат. Ще видим дали ще бъде одобрен. Точно така, 3 точки за гръцката състезателка, 5-0 за нея, 10 секунди преди края. Смятам, че тази преднина е напълно достатъчна тя да спечели златния медал. Девет секунди. Трябва да е събрала сили сръбкинята, но не знам дали ще са и достатъчни да... Нови 2 точки за гъркинята. И не. Няма да успее. Злато за Гърция в категория до 46 кг. Ще получи наказание, но то няма никаква тежест, така че златният медал заминава за Гърция. Василики Пападополо с злато в категория до 46 кг.
Един финален двубой остава да ви покажем преди да преминем и към награждаването. Ще бъде специален момент, защото ще има българи на стълбичките, двама от тях на най-високата. А ние ще имаме възможност да наблюдаваме битката при юноши до 73 кг, където има изявен фаворит и това е грузинеца Мика Гугуберидзе срещу турския състезател Ерджан Мамоглу. Казвам, че Гугуберидзе е изявен фаворит, защото той е номер 1 в схемата. По-назад на 10-то място в тази схема е поставен и турският състезател, но турците вече показаха, че могат да Аз смятам, че изненадат. Турчина не трябва да бъде подценяван, въпреки че е 10-ти поставен в схемата. Турците са наистина една от много класните школи, не само в Европа, но и в света, така че ще е интересна битка със сигурност. Тук виждаме сравнително равностойни състезатели по отношение на ръста. Леко преимущество има за грузинския състезател. Ръстови са и двамата наистина. Страхотна структура за спорта. Сякаш по-балансирано тяло обаче има турския състезател, както и ти отбеляза, не трябва в никакъв случай да бъде подценяван. Ще видим и кой какви качества ще покаже. По 3 битки са спечелили и двамата, така че ще е наистина интересно. Със сигурност има умора в тези категории. Всяка среща може да е доста тежка и физически. Всеки удар също може да причини много контузии, така че не се знае и двамата в какво кондиционно състояние са, така че ще е интересно със сигурност. Не може да твърдим кой е фаворит, въпреки ранкинга на двамата. И така секунди ни делят от началото на последния финал, който влиза в нашата програма. Турция в червено, Грузия в синьо. Проверка на екипировката и начало на последния финал за днес. Поздрав между състезателите, поздрав към треньорите. Много е важно наистина уважението в нашия спорт. Да видим дали ще започнат първите секунди и двамата. Може би има различаване. Страхотни 2 точки за турския състезател. Различаване от двамата. Не се хвърлят в първите секунди въпреки много 2 точки. Турската школа наистина е доста класна. Успява да пласира в точния момент удар. Турчина отново да направи. Тук докато пада се опита още веднъж. Грузинец изглежда така, сякаш вижда нещо, което не е очаквал. Изненадан изглежда наистина от уменията и от качествата на своя опонент. Смени гарда, пробва от другата страна, нови 2 точки. Наказание за падане. Малко имаш наказание, което не отчетоха. 9-0 за Турчина. Тук големия фаворит изостава сериозно, нещо ще трябва да промени. Тук пожела удар с главата да поиска треньора му, но треньора отказа. Може би няма нужда наистина да се рискува в такъв случай. При 9-0, 20 секунди до края. Страхотни нови 2 точки
Опитва удар с въртене за втори път грузинеца и Понгап. 13-0. Турчина наистина с лекота успя да вземе рунда. С точния тайминг успяваше да пласира наистина ударите без агресия, с моментна точност. Пласираше ударите в жилетката на своя опонент, така че рунд с лекота, въпреки че не изглеждаше така първоначално. До тук нещата изглеждат така, сякаш първия в схемата е турският състезател. Така е. Тук отново се вижда как със съвсем леко движение назад успяваше да изчака точния момент да пласира удар в когото на своя противник. Това е резултат от доста опит, наистина. Турският състезател си личи, че е рутиниран. Успява да хване точния момент. Нещо, което наистина е едно от най-трудните неща в спорта. Начало на втори рунд. Да видим дали с такава лекота ще успее да спечели и турският състезател и втория рунд. Дали грузинеца няма да промени нещо. Нови две точки по същия начин с леко издърпване назад. Изглежда така, сякаш по-активен е грузинеца, а този, който отвръща от Турция, успява да пласира. Просто много точни и много навремени удари, които му носят точки. Агресия от турския състезател. Тук отново страхотна работа с дистанцията не позволи на своя опонент да вкара удар с въртене. Тук получи удар. Тук получи удар в ръцете, да, може би прекалено рано се отпусна, не очакваше това да се случи. Трябва да си наистина готов до края, до последните секунди да си концентриран, не бива да се подценява противника, особено на финал на такова състезание. Въпреки че се спечели с лекота първия рунд, това не означава абсолютно нищо. Всеки удар в тази категория може да е решаващ, така че не трябва да се спира до последната секунда. Концентрацията не трябва да се губи също така. Видя, че може да пласира удари и грузинеца, сега може би ще дигне нивото, ще дигне и агресията. 25 секунди до края, грузинеца наистина трябва да се активизира. 20 секунди, не знам защо чака. Може би чака последните секунди за тази атака. 10 секунди до края. Сега или просто няма време? Не знам какво чака, наистина 5 секунди. Точно съвсем спокойно може да се влезе още веднъж в него. Успя да пласира този удар. Буквално в последната секунда. Страхотен тайминг. Край на рунда. В последната секунда успя да вкара този удар. Получи наказателна точка, но спечели рунда и така ще има трети рунд. Турският треньор изглежда леко ядосан от поведението на своя състезател. Наистина това пренебрежително отношение към втория рунд му коства да загуби рунда в последните секунди. Смятам, че не трябваше да постъпва така турчина. Получи удар по средата на рунда. Там нататък не се активизира. Мисля, че запази прединации до края. Не успя и това му коства загуба на рунда. И сега ще гледаме трети рунд. Наистина беше много близо, но с атрактивен удар успя да спечели рунда. Начало на трети финален решаващ рунд. Ами тук вече опитът може да си окаже влияние. И може би до някъде психологическото предимство в момента на страната на грузинския състезател заради начина, по който спечели втория рунд. Ще е много интересно как ще протече третия. Турчина може би няма да си позволи пак да се отпуска. За мен грешката на грузинеца в първия рунд беше, че след всяка атака оставаше доста открит. Може би във втория го изчисти. Сега ще видим дали в третия отново ще поправи тази своя грешка, която Турчина успяваше да накаже почти всеки път. Като сега изчаква, не се хвърля, не е агресивен, да не допуска да остане открит и да получи точка. Агресия от турския състезател, не донесе точка с удар с ръка. А и по-малко рискува вече. Тук залога на успя грузинеца да хване момента, точка, главата, 3 точки преднина.
че може би ще наблюдаваме наистина доста атрактивно. Това е удар в главата, който се случва по някакъв път, когато протектора два пъти докосне каската, успява да пласира 6 точки. Удара беше единно, отбелязаха 2, така че 6 точки за Турчина и отново преднина за него. Отново дига агресията. Грузинецът трябва да го направи, наистина има шансове, реално пробва удар с завъртане. Има нужда от техника, която носи точки. Удар в корема няма да му стигне, така че наистина му трябва глава или удар с завъртане. И тук опита да пробва. Да, иска да го финтира. Това падане вече наистина 20 секунди преди края. Ще трябва да вкара удар с завъртане, за да успее да спечели рунда. Или няколко удара. Комбинация от удари. Ще поиска видеореплей. Смятам, че наистина имаше тук и няма вече за къде да си държи картата треньора. Трябва да рискуват, трябва да пробва. При 15 секунди до край, 4 изоставане, 4 точки. Трябва да пробва, да. Уморени са и двете момчета. С тези категории наистина всеки удар е доста енергоемък. Особено след като си имал такъв тежък ден с няколко срещи. Съвсем малко време между тях за възстановяване. Ще е интересно сега наистина отсъждането на реферската маса. Има докосване, смятам, че точката ще бъде дадена. Да, срещата ще стане доста по-завързана. 3 точки за грузинеца. 15 секунди до край, само точка преднина за Ерджан Мамоджи от Турция. Сега вече трябва да се внимава. 10 секунди. Турчина търси близката дистанция, разбива главата на противника си. 2 точки също градска, която трябваше в първия раунд. Удар с завъртане, неуспешен втори, също неуспешен. Може би пасивност, не излизането, не излизане. 3 секунди. Може още веднъж да си го позволи, но има 2 секунди. 2 секунди и една точка разлика. Може и още веднъж да си го позволи. Пасивност, въпреки това, дори да получи наказание за пасивност няма да е достатъчно, така че златен медал за Турция. Изпорван трети рунд, наистина страхотен. Доста близо бяха и двамата състезатели. Разочароване от представянето си грузинеца, но има го и това в спорта. Както приемаме загубите, така трябва да се научим. Както приемаме победите, така трябва да се научим да приемаме и загубите. Също част от играта. Това поведение не е много... За този спорт. За този спорт точно така. Трябва да поздрави опонента си, трябва да поздрави неговия треньор, въпреки всичко, въпреки загубата. Ще го направи. Ще го направи, да. Страхотна среща наистина за финал на днешния ден. Сега да кажем, че с това приключихме 8-те финални битки, които излъчихме в различните категории. Сега ще имате възможност да видите откази от всичко, което се случи в нашия ефир до момента, след което ще имате възможност да наблюдавате церемонията по награждаването на отделните категории при мъжката и женската част от мачовете днес. Сега гледаме най-интересните моменти. Докато ги гледаме, Данчо, да кажем още веднъж, България приключва първия ден от 10-то издание на Купата на президента, най-силният турнир по тайкондо, с 2 златни медала и с 2 бронзови медала. Чудесно начало за родните тайкондисти. Поздравления наистина за всички наши атлети, не само за медалисти, за всички, които са взели участие в днешния ден. Страхотно представяне наистина на медалистите. Надявам се в следващите дни да имаме още доста медали. България да продължи да е на стълбичката и да се гордеем с успехите на родните ни атлети. А това е първият спечелен златен медал за България днес. Ерика Карабелева в категория до 52 кг спечели битката срещу финландката Сусилото, и то по един много категоричен начин. Категорична наистина беше Ерика през целия ден, не само в тази битка, така че отново показа качествата, които има, без да загуби рунд.
с лекота. Тя също тази година мисля, че няма загуба, което е изключително трудно. Ерика от състезателите, които ако не всеки уикенд, тя в месеца прави поне 2 турнира. Това да си на всеки турнир златен медал е наистина изключително трудно и се изисква изключителен професионализъм от нея. Тя също така е ученик, отличен ученик, който също отнема много от времето и тя заслужава да е на тази стълбичка за пореден път. Бързам да ви анонсирам, че и през уикенда, и в събота, и в неделя БНТ 3 ще ви направи свидетел на всички останали битки и най-интересните матчове за разпределение на медалите, полуфинали и финали. И в двата дни, които предстои, нашата програма ще започва отново в 19 часа. В събота ще имаме възможност в рамките на 2 часа да проследим нови битки за медалите, а в неделния ден ще бъдем в разширено издание. Цели 3 часа ще имаме възможност да ви предоставим с най-интересните двубои в други категории при мъжете и жените. Всеки момент организаторите ще поставят и трибуната, на която ще се качат призорите. Виждаме отказ от наистина от най-оспорваните финали при дамите. Ето го и другия наш златен медалист Слави Митков с неговата безапелационна победа над испанеца. Наистина Слави първия рунд допусна някакви точки, втория рунд направи технически нокаут с разлика, така че показа страхотна игра отново. Много самочувствие демонстрира Станислав Митков и така трябва да бъде, ако искаш да сломяваш съпротивата на съперника, дори и само визуално. Ами самочувствие с покритие. Слави наистина натрупа много опит, много турнири големи от всякакъв ранг. Представянето му през миналото на световното първенство беше повече от прекрасно, така че има право да играе с самочувствие и да е спокоен срещу всеки съперник. Наистина, както виждате, тук завърши среща изключително красиво, нещо, което той обича. Той обича да се забавлява, да търси удоволствието от играта, не само медалите и победите. Споменахме двата златни медала, още веднъж да кажем и бронзовите медали. Ани Владимирова в категория до 78 кг загуби от спечелилата злато азербайджанка. Анди Владимиров. Анди Владимиров, извинявам се. Така че другия бронзов медал Станислава Костадинова. Ава също се справи страхотно в една от най-големите категории, също така до 55 кг. Мисля, че спечели 3 или 4 битки. Ава достигна до полуфиналите. Ава също има един страхотен сезон с доста златни медали по ранкингови турнири, така че се очакваше от нея много силно представяне и тя го направи. Много красива битка в категория до 51 кг. Франция и Турция. Турция победи, но битката беше доста динамична, интересна за зрителите. Доста бързи състезатели, които понякога дори е трудно да разбереш как стават точките, толкова бързо се получават нещата при тях.
Имаше в следващите дни някои от твоите състезатели, които ще участват? В утрешния ден имам 5 атлети, които ще вземат участие при кадетите. В неделния ден при мъжете един от моите състезатели ще участва. Мартин Симеонов при мъжете, той е в националния отбор. Той е един от най-малките в националния отбор, въпреки това в една доста тежка категория с около 40 човека, с близо 7-8 човека с медали от олимпийски игри в неговата категория. Въпреки това Марти е доста талантлив, ще даде всичко от себе си, има лека контузия, надявам се да не му попречи да покаже най-доброто, на което е способен. В утрешния ден имам 5 кадета, за които това може би ще е най-трудно състезание, на което са вземали участие, но дори да не вземат медали и самия опит, самото самочувствие след такъв турнир е страхотен плюс за тях, така че е важно да се участва и да се пробваме реално след най-добрите, да видим на какво ниво сме, да се премерим с световния елит. Наистина тук има световен елит. Говорим за конкуренция от най-висок ранг. Пак споменавам, че наистина при мъжете и при жените участниците, почти всички участници от предишните олимпийски игри са тук, което е страхотна възможност за нашите национали да премерят цели с най-добрите не само в Европа, ами и от олимпийските игри. От твоята работа, как си усетил факта, че на различните спортисти в различните спортове по различен начин им действат победите и загубите? Може ли загубата да е по-мотивираща понякога? Не може да се демотивираме след загуба. Нали, в нашия спорт толкова много състезания има, не може винаги да си първи. Трябва да се научим да приемаме загубите, да си вземаме поука от тях, да подобряваме грешките си и да постигаме нови успехи. Демотивирането след загуба е възможно най-лошото нещо, което може да направи един състезател. Трябва да намериш наистина нови сили, да се върнеш в залата и да продължиш да тренираш още по-усърдно, за да си шампион следващия път. Винаги го има това, няма спортист, който да не е губил, така че трябва да извличаме най-доброто и от победите, и от загубите. Секунди ни делят от началото на церемонията по награждаването. Това са отличията. Видяхте колко много състезатели. Не случайно, още веднъж ще кажа, България поставя рекорд в Европа по брой на състезатели в състезание от такъв ранг най-висок. Също така е важно да се отбележи, че наистина само едно състезание до сега е било в историята на този спорт по-голямо, така че това е повод за гордост за нас, за България и за Българската федерация по таеквондо като основатели, като организатори на това състезание. Страхотна чест и страхотна привилегия да е в България, в София. Ние да сме домакини. Наистина страхотна възможност за нас да премерим сили с тази конкуренция. И така, начало на церемонията. Ето я Ерика Карабелева, която се отправя към най-високата стълбичка. Страхотно изглежда да видим българския трибагреник на първо място, на най-високата стълбичка. Ерика усмихната, щастлива, абсолютно заслужено. Поздравления за Ерика още веднъж. Филанката Инали Сусилото остана втора. Трето място за Англия. Британката е трета. Красива, но трета. Като мъже ще го отбележим. Така е. Нашите момиче си е най-хубаво. Така и най-добро по всичко личи. Абсолютно, абсолютно. Очакван момент.
златния медал на Ерика. Ускорена процедура по награждаване, няма да има химни, доколкото разбрахме от организаторите, така че след като тези момичета слязат от всяка от своята стълбичка, следва награждаването в следващата категория. Така че още веднъж поздравления за Ерика и традиционната снимка, всички една до друга. Страхотен жест от Ерика, покани своите опоненти да се снимат на първото място с нея. Напълно в духа на спорта таеквондо. Така е, така е. Ерика наистина професионалист и тя е пример за това как трябва един атлет да се държи. Не само в залата, но и извън залата, така че поздравления за нея. Получава поздравления тя от своя треньор, от треньора на финландката. Silver medalist Karlo Marjanović, Croatia. Това трябва да е награждаването в категорията 78 кг при юношите. Точно така трябва да е категорията, където се състезава нашия Анди. Ето го и него. Отново трибагреник на стълбичката също. Ето го, третото място и бронзовия медал. Знаете, още веднъж ще кажем, тук бронзовите медали са два. Затова и именно двама души са на стълбичката на третото място. Най-добър в тази категория до 78 кг. Заслужено можем да кажем, според това, което видяхме и от финалната битка. Илян Алиев от Азербайджан. Смея да твърдя, че ако Анди беше в другия поток, би трябвало да стигне до финала. Не смятам, че ще да се затрудни срещу Хърватия, но това също го има в спорта. За него е важен опит да премери сили с азербайджанеца, да има труден съперник, така че много е страхотно, че се пачва на стълбичката. Поздравление за Анди, за неговия треньор, за неговия клуб. Наистина страхотен успех от такъв ранг турнир да достигнеш до медал. Снимки ще качат и те на първото място всички. Ето, това е традиция в общи линии. Така трябва. Така трябва наистина. Много е важно спортсменството. Много е важно добрите отношения между атлетите, въпреки че един е победил, другия е загубил. Уважението между тях е много важно. Поздравление помежду тях. Браво на Анди, още веднъж браво на неговия треньор Милен. Third place bronze medal Anna Osecha from Italy. Следващата пореда в церемониите, която ще покажем жените девойки до 55 кг. Тук също ще имаме българка на стълбичката на третото място, Станислава Костадинова. Второто място остана за италянката Ана Фраска, а златото отива в Испания при Карла Сесар. Поздравление за Ава. Широка усмивка на нейното лице. Браво на Ава, браво на нейния треньор Венци също така. Доста многобройна категория. Ава премина през доста опоненти, наистина със сигурност и умора е имало при нея. Може би при други обстоятелства, може би ще се справи с италянката, но речем, че днес такъв е бил нейния късмет. Страхотен сезон за нея, още не повтарям. Доста златни медали от силни ранкингови турнири. Със сигурност е абсолютно заслужено това нейно постижение и не е случайно, че тя е на стълбичката. The next category, junior male under 63. А нашата програма тук от ASICS Arena ще завърши и с последното награждаване с юношите до 63 кг, там където на най-високото място на стълбицата ще видим Станислав Митков. Ето го и Слави. Страхотно представяне за него.
Bronze medal, Alexis Испанеца, който слави победи на финала. Bronze medal, Noah Rosman, France. Silver medalist, Olaus Fernandez, Очакваме и Spain. двете Gold бронзови medalist, отличия. Vlad Dimitrov, Bulgaria. Единият трябва да е френския състезател. Dimitar Dimitrov, Deputy Director, Bulgarian Football Federation. Нещо ги няма момчетата, които с бронзовите медали. Да, може би са огладняли и са отишли да хапнат. Церемонията ще мине само с финалистите. Слави Митков и с финалиста. Така че грамотите, златния медал и поздравления за Станислав Митков. Поздравления за Слави, наистина, за неговия треньор, за Венци, за целия им клуб. Страхотно представяне днес за пореден път от тях. С тази прегръдка и с поздрави от мен, Росен Станчев и моят гост-коментатор днес Йордан Госмединов, приключва нашето директно излъчване от първия ден от 10-тият международен турнир за Купата на президента. Първи такъв в България и в София по таеквондо. С това ви казвам хубава и спокойна вечер, а пък приятна събота и неделя. И не забравяйте, че в тези два дни БНТ 3 ще ви направи свидетели с следващите втори и трети ден от надпреварата. Началото на нашите излъчвания ще бъде в 19 часа. За днес толкова от нас. Хубава петъчна вечер.